Уважаеми дами и господа, уважаеми журналисти, добре дошли на днешната среща. Необходимостта тя да бъде проведена е следственото положение, в което се намира Врачанска област, преливането на реките и язовирите, следствие на обилните валежи. На тази среща съм поканил собствениците на язовири, концесионери. Виждам тук кмета на общината Бодово. Благодаря му, че съм отзвал. И директора на питна система, господин Гриш Посашки. Главен експерт в Басенова дирекция Николай Николов. И главният секретар на областна дирекция Земеделие и гори Момчил Димитров. Знам, че повечето от вас са вложили значителни средства в поддръжка на обектите, които стопанисвате. И най-вече са вложили значителни суми в заребяването на тези обекти, защото повече от вас се занимават именно с това да отглеждат риба или да подават сърка. Вероятно след преливането на всичките язовири на територията на областта сте понесли и сериозни щети. Именно за това е днешната среща. Да ви дадем възможност вие да зададете вашите въпроси с специалисти. Ако има такива въпроси, на които ние в момента не можем да отговорим, ще си оставите адреси, на които ние ще потърсим компетентно мнение и ще ви отговорим на писмо. И в тази връзка давам думата на господин Марио Тончев, просто да сподели какво се случва с обекта, който той стопанисва. Добър ден. Благодаря за поканата на господин Банчев и за своевременната реакция от негова страна в това тежко време. Положението на моя довен нали, не е отчаяващо, както избягала една част от тригота, която го имаме, но притесненията ми на мен повече са от страна на съоръженията, които са от този голям, това голямо количество вода, преливниците работеха на почти всички водоеми над нормалното и затова мисля, че трябва да се направят едни комисии от страна на басейнова дирекция, на гражданска защита, на всички водоеми на територията на област Враца, за да се видят поражението и по съоръжение, че избягала риба, избягала на всички водоеми. Това е факт, да спорим. Да тръгнем да говорим в минало време, е лесно, по-добре да видим тук на там това, което държа да подчертая. Като концесионер по договора за концесия трябва да изготвя необходима документация. Направя съм физиология, която показва, че за последните 50 години, че това не е явление, което е необичайно, не е се случвало. Това е първото, нито ще е последно. През тези месеци, юли и август, обикновено са били през годините поредните дъждове с най-много голямо количество вода за кратко време. 51-та година са били 254 литра на квадрат. Водата горе-долу сума в една тук за 12-15 часа на територията на област Враца. И от тук натам молбата ми към институциите да се обърне внимание и на ферми, краве ферми, овце ферми, къде се изхвърлят боклуци. Защото всичките делета и отводнителни канавки, водосборите на повечето от водоемите на територията на област Враца са от делета, не са от реки. Това количество вода не може да дойде така изведнъж, ако не са били заталачени от оборски тур, бутуци,
Другото, което е, разборах са земеделските пътища на общините от земеделските пътища. За равника са отводнителни канали по нива. Всичките тия съоръжения не случайно са били на това. И от тук да вече, като сложим и непочистването на канавки по крайшо сетъл, идването на голямо количество вода и пак добре, че бяха язовирите и след две слушави години, което не бяха на пълни обеми и пак което доста от вода. Та, мисля, че тая ваша реакция, господин Банчев, е за поощряване, и адмириране. И от тук натам, моето предложение е да се направят комисии по всички водоеми, не само да се разхождаме и да харчим гориво, но да не поплатят, а да видим колко е водата по преливника и да не отидем в храма да си пишем глупост. Тук е много от общинските язовири, пък които не се стопанисват общините, особено малките, не че и Враца е цъпна, те нямат бюджети за реконструкция и модернизация на тези съоръжения. А повечето от тях са правени от 50-те до 70-те години. Където нормално без поддръжка, мъртвия обем и незапълнен вече с наноса. Друг проблем, който е, че повечето вредно е да община, област да помогнат, да може да се прекара при по-облегчени режими, то вода до тия обекти, защото как ще намерите нормален персонал да го държите, където няма токи. Тук е другото, другите проблеми в тази насока. Би трябвало чрез енергоразпределителните дружества по възможност да направят, ако трябва, и временни някакви захранвания на тия обекти. Защото не всеки може да си позволи от концесионерите и общините да инвестира в и две годишна сага да изкара на смяна на стълба на земя за поставяне на два стълба електрически от собствена. Разбирам, имаше такова Министерство на аварите и бедствията, но то беше закрито, тъй като според някои от там са сочвали огромни суми. Както сте вижда, сега тия суми трябва да се вярваме някъде да се разнакуп, разбира се, след трагедията на много хора. Ангел? Аз изцяло поддържам за това, защото той обхвана абсолютно всичко. Като допълнение само искам да кажа, че нашия язовир е правен 57 години. Нека около 60-те години са изградени всички канали. До 70. Всички канали в момента съществуват. Няма нито един зорина, няма нито един. Бедата е друга при нас. Има два пъти почистване на реката. Първият път повече от Кишерешко до голямо течество. Как става почистване? Почистването дава се на фирма Хикс, отива да почиства реката и сичат тая, която е трупна гора за ползване, материали и обрък. Всички клоняци, всички това, което не е необходимо, се остава в реката. Миналата година се почисти от новото ръководство, кметското. Какво направих? По същия начин извадиха всички материали, които са, които може да се ползват за материали и извадиха като материал, другото се извади като трансиран материал. По същия начин всички клонове останаха вътре. Сега ако отидем с една камера, без да говорим против никого и за нищо, те сами могат да се убедят в какво състояние е реката и как е. При мен е малко по-сложна ситуацията, затова защото от моря море прене всичката вода
Там са някъде около 2000 декара са пшеница. Някъде разлива беше около 300-400 метра, където някои хора имаха възможност да го заснемат и да го видят. Областният председател също кликна на повикването, видя човека, обаче какво може да помогне областта, не ми е ясно. Всичко до това, което трябва да се събере от тия някъде си около 100 за 30 хиляди декара земя, а и имате предвид, че го дават от 4 часа, 4.15 започна трагедията и завърши на другия ден до 9 часа. Това навсякъде се знае, че е някъде около 2 метра и 40 на квадратен метър. Ако ги превърнем тия 100 хиляди декара за 1 милион квадратни метра, по 2.40, това прави воден стоп 2.40. Ако може някой да хване 2.40 и да ги съхрани някъде, воден стоп, или да ги задържи в някой язовир, като допълнително при нас оттлачене, габаре, камено поле, държан, вируско и върбица, цялото водосборище минава през нашия язовир. Това са толкова милиони кубици, нашия капацитет е до 3 милиона. 3 милиона, той е бил на половината, вероятно 1,2 милиона, 1,3 милиона. Къде могат да влезнат от тази чашка още 3 милиона кубици вода? Невъзможно. И това, което се говори и се пише, това вероятно са от хора, които въобще не искат да разсъждават или не могат да разсъждават. Квадратният метър е прост. Метрите са прости. Да ги съберем от 500 декара земя, колкото е водоема, и вие сами преценете за какво става на въпрос. От тук натам всичко това, което е преливало от язовира, отива също в блокове, които са засети с пшеница и с царевица. Трагедията е, всички могат да я видят, 2 метра вода върви през всички блокове, които са насадени и всичко е на земята. И е невъзможно, тъй като подпочвената вода е много голема. Нашата е силно горска почва. Това е невъзможно да се... Няма къде да се пропусна, няма къде да отиде в земята. Тя е на 3-4 см, 50 см под земята е вода. Всичко нагоре остава вода. Водата за 3 дена стигна там, докъдето се получи най-големата трагедия. Ние затова се опитахме да предупредим самото начало цялото ръководство без изключение. Като сме свободили област, кметство и всички институции, които занимават с това нещо. Така че на финала вече всичко. Загубата ни е неимоверно много. Както казва Мария, е невъзможно това да се оправи, да се мисли напред, като да мисли напред. И 30 години не отпускам да се чистят и да се почистят и да се направят както трябва 40. От 70-та година насам, където е имало примерно по 30 звена, 30 звена по 30 човека, 700 човека са работили на всекъде. За моето село говоря. Сега не е влизала кирка, да не кажем, че имаме съвремени техники. Всеки един от нас има багер, има пандрон, има някакви машини, които да работим. Обаче всеко едно нещо трябва да се вземе разрешение и да се намери общ език, за да го направим. Това до сега не беше възможно. Имам изграден проект още няколко години, накрая 5-6 години, което трябваше отделно да бъде изпълнен, да се подсили там, където е необходимо, да се направи самият преливник, колкото трябва. Сега тая вода, където е вървал, той е воден стъп, имаме откъсване и имаме неща, които трябва да се дойде на место, да се заснемат, да се видят. И ако продължи примерно още една седмица това нещо, трагедията ще бъде просто за всички. Ако ни обърнат внимание и разрешат да бъдат почистени реките, каналите, отводнителните канали, язовирната стена до реките, не е малко и там са някакви километри и нещо. Поне да има къде се хваща водата първоначално, да не излиза и да се почистят коритата на водата,
коритата на реките може да се все пак някакъв подоб... смягчение на, на обстоятелствата да бъдат. В противен случай да се молим на Господ да молим от тия неща. Рибите ни се виждат къде са, Мари не иска да каже. Сигурно всички хора виждат, че в Мизия ловат риба хората и това ловат неща, които сме чували 3 години, 3 години сме хранили, 3 години сме поддържали, 3 години охрани, осигуровка на, на персонал за енергията, която той казва, която трябва да помогнат поне, ако не могат. Нямам представа за задължение, са не са и задължение и може и държавата да каже някакво съдействие, но ако е възможно хората да обърнат сериозно внимание на тази работа, задължително трябва да имаме ток. Без ток няма охрана, няма възможност. Ние се мъчим да направим някакви неща, обаче за да си вкарам ток от трансформатор до водоема, са необходими някъде по техни числения, около 20 000 лева. Ние 3 години сме фанали една риба, са, на финал не е възможно, плащаме си найема на държавата, не е възможно да отделим такава сума, за да може да... Ако има въпроси, може да отговарям за всичко. Колегите доста обхванаха нещата. И аз мисля като майор, какво е станало, е станало. Това да някой да ни обещата, според мен е изключено. Но поне от тук на там, защото язовирите са ни на ръба на възможностите. Преливници са разрушени, стените ги поддържаме в излишно състояние, но онзи ден преливниците са разрушени доста сериозно. Ако не ги направиме, нямам идея как ще работят съоръженията. И още нещо ми се искаше да отбележа от нас. Много журналисти в различни репортажи така се промъкваше идеята, че язовирите са виновни за нещата в Мизия. Добре е по някакъв начин да се запознае населението и цяла България какви са възможностите на водоемите, какво е количеството дъжд, както каза Ангел. И нека се съзнае, че даже и празни да са ни били водоемите, за половин час ще бъдат напълнени и пак ще преливат. Да не търсят там в един буркан една таранка и да, не, да търсят някъде вина в нас. При нас нещата са по-добре, отколкото на всички останали места, защото ние спазваме всички предписания. Изчистваме преливници, изчистваме коритото под водоема, изчистваме коритото над водоема. Не създаваме затруднения на водата. Но всяко село хората искат да си направят водна градинка близо до реката, близо до водата, да им е удобно. На втората година я ограждат, на третата вече е тяхна, има мрежи, почват да се събират буклуците, както храстите в деретата. Това са допълнително препятствия, но такава е ситуация. Това, това мога да кажа. Може ли името само да си кажете, извинявайте? Аз се казвам Велислав Петков. Къде? Откъде? От Девене. Аз съм от Враца. Не става за Водоема, е от Девене. Да. От Девене е Водоема. Господин Данчев. Благодаря ви за поканата, господин Банчев. Аз съм като кмет на община Пиводол, собственик на 26 язовира. Не съм правил статистика в област Враца, дали има повече язовири от територията на община Пиводол. Така че всички язовири са в окаяно състояние. С години не са поддържани и сега се вменява на кмета на общината да ги стопанисва. Не знам по какви причини отпадна законовата разпоредба да е на концесия. Това е една трудна процедура, която изисква много пари за анализи, и това спъва бързото отдаване на концесии на тези язовири. Най-големият проблем към днешна дата е язовира в село Лесова. Язовира в село Лесова е взето решение на Общински съвет Пиводол в 2005 година. Така и
До сега нито е получила средства, нито някой има намерение да ни финансира. А знаете, за да се разруши една дига около 150 метра с височина 20 метра, какво количество инертни материали ще остане в коритото на евентуално, където трябваше да се оттича. Така че към днешна дата ви казвам, че преди миналата седмица на петък езовира беше сух и се дигаше пепел. Точно за 4 часа езовира преля. Преля и понеже имаме пробив на средата на езовира, се оттече без да наводни селото. Преди 15 години такъв инцидент стана и отнесе помпената станция в Велипрод. Имам разпореждане от областния и от институциите да бутна язовира. Наглед дребна работа, задължавам се да го изпълна, обаче с какво? Мислите ли, че една община може да се справи с това, което са градили и пак ви казвам, като инертни материали, няма ли да се караме автогол с една дума, като този нашия язовир в Лесова се пълни от 4 язовира, които като преляят всичко отива в нашия буфер, така казвам. Иначе ще стане като бобслей. Точно. Цялата ударна вълна ще да внесе село Лесова. Така че, мисля, че трябва държавата и институциите да погледнат компетентно на тези язовири, далеч от мисълта да рушим язовирите. Тези язовири, ние се гордеем с тях. Ако някои от вас са запознати, стратегията на Европа за бърз растеж на Северозапада залага зеленчуко производство. Затова аз, докато съм кмет, няма да взривя нито една стена. Въпреки, че нося отговорност и си поемам тази отговорност. Благодаря ви. Казвам се Иван Василев, от село Враняк съм. Стопанин съм един малък водоем към община Бяла Слатина. Не е потенциален, няма опасности, няма населено место след моя водоем. И за сега нямам проблем. Има малко аварио, това наводнение, обаче. Името му как? Разбира кой е? Девец. Не. Дърник се бъде. Дърник. Село Бриняк. Що казва язовир? Така се казва язовир. Село Бриняк. Да, язовир Село Бриняк. Той е коритото отива надолу към Енишки язовир и изобщо няма никакви ядове, примерно да има някакво населено место за наводняване. Но тия държаве, все пак имаме някакви аварии. Риба и влезе. Носим даже синия. Казвам се Йото Николай Монитров, село Буква. И колегите спомнят за повечето неща, нали, проблемите за язовирите казаха. Язовирите са много стари, дигите са много легнали. Значи държавата, ако връщаше една част от найми, които плащаме, нали, в поддръжка на тия съоръжения, мисля, че сега нямаше да сме на това положение. Много от дигите са слегнали с времето, правили са, изобирали са на повече от 50-60 години. Без поддръжка едно съоръжение няма как да годи. А много от водата язовирите поеха, къде не трябва да обвиняват язовирите и много голема част от водата я поеха язовирите. Ако не бяха тия язовири, може би щеше да е по-тежко положение. И в Бяла Слатина, и в Мизия. Нито един колега не е държал язовира си на пълен капацитет. Всичките сме били на 70-80%. Просто много от водата я задържахме, но както казват, срещу природата не може да се бори. Но искат поддръжка. Водоемите искат поддръжка. Предполагам, че сега след нещата са отишат съответно басейнова дирекция и другите
институции, в това число и нашите специалисти, ще започнат прегледи на всички тия басейни и ще бъдат дадени предписания. Компетентността вече от тук нататък при изпълнението на предписаното би трябвало да може да го каже някой, който е на съответното ниво от държавната енергия. Така че с това се обясняват и шаравите, които ловят хората в дворовете си. Не че, показвайки това шаравен, той иска заблуден от някои недобронамерени писания, смятат, че язовирите са причината за неговото нещастие. Напротив, язовирите са извършили точно това нещо. Мога да ви кажа, че още на първи, като разбрахме какво става с Сърказка и с Бутуиня и с Лева, които са от водосборния район на Враца, бяха вече поели много големи водни маси. Лично ние стопанисвайки язовир Огоста в Монтана, спрехме всякакво източване на води от язовир Огоста, за да дадем възможност на река Огоста да бъде ниска, за да може в долното си течение да поеме водите от региона на Враца. Това е което мога да ви кажа. Нарушени са бързоотоците по заредата и меките. След се задача са влачили и изкоренили огромни дървета. Господин Банчев, представител на държавата, съвместно с нашите специалисти, тук нататък вече трябва да има грижа да се вземат мерки. Господин Николов, начало първо искам да направя следване, че въпреки, че съм ограничен от правилниците, мога да ви кажа от контакти, които вие ги знаете повече. Първо миналия четвъртък в 15.30 беше обявен червен код за източна Сърбия. За най два часа червения код дойде в нашата област, позад по-малко пострадаха Видин и Монтана. Така че не знам кой търси под водната лейка си тези изненади. Червения код значи само едно поток. Това е най-високата степен на застрашеност. След като идва това бедствие тук, следва да се задействат аварийните планове. Всичките вие имате аварийни планове, общините и накрая областната администрация. Задействането на аварийните планове е разписано кой какво трябва да прави. След като се вижда, че тук е този червен, който е дошъл във Враца. От тук нататък работят аварийните планове и закона за бедствия и аварии. Не знам кой какво е спазвал. Само относно въпросът тук е на Ангел. На теб ти е задължение да си почистиш 500 метра след язовирната стена, както го прави господин Петков. Не мога да ти кажа нещо друго. На теб ти е задължение. Верно, има съпротива от горските, но според мен искам един горски да напише забранявам да се почисти коритото и в такава ситуация да видим докъде ще се стига. На теб ти е задължение да си чистиш стената и 500 метра след нея. А че аз не съм казал, че не е почистил. Ти казваш, че 1000 метра никой ти не дава да чистиш. Ти си длъжен да чистиш. Нямаме право да отрежем нито едно дърво, без да... Добре, нека горския да ти напише, забранявам. Коритото на реката, тия 500 метра, е собственост на общината. Значи аз говоря за реката скът, а за... Аз говоря за язовир. Тока, който... Тук чух, че не приплащава на държавата. Вие сте голяма грешка. Тук няма никой един на държавния язовир. Държавния язовир е тук при Босашки. Вие плащате на общините. Ето там общинския кмет да ви каже верно ли. Така че си търсете от общините да се грижат те със собственици. На държавата не плащате нищо. Специално за стоящи води са махнати всеки такси. За да може да се развива това отрасъл. И друго няма какво да ви кажа, да видим планове, ако са задействани както трябва, бедствие, не може да се избегне, но поне може би се ограничат щетите. Но това е бедствие с червено, което не знало никой да се заблуждава, че това е станало, е така, някой си е натрескал язовира и го не е държал. Тия хора гледат продукция, те се грижат за тия язовири. Само един въпрос. Мислите ли, че трябва да се промени закона? Защото аз като кмет
и собственик, например, както казахте, на реките, нямам право да отрежа дърветата, които вече са станали сигурно 30 години. Закона не ми позволява. Да, кой закон ти не позволява, като това публична държава, т.е. публична общинска собственост, ти си кмет и ти си длъжен като собственик да почистиш 500 метра. Всичко, което е вътре в коритото на реката, се води публична държавна собственост МОСВ. Там отговарят областна управа. Не виждам. Накарайте един горски напише, забранявам да се почисти корито. Да видим кой е то, къде се подпише. Защото почва да се спекулира вече това. Верно е, че едни отидаха да почистят Ерик Ангелуш, да почистят коритото и секла на ората гори. Това е друг въпрос. Съжалявам, това остана, подили сме на такива жалби. Съжалявам, че не мога сега да ви конкретизирам по коя алинея носиме отговорност за всеко влизане. Дори за баластата. Ето пак наноса. Наноса променя коритото. Това... Ние пак нямаме правни основания. Нямат. Еми да, също и с дървета. Няма. Та, и всичко, което е в коритото на реката, не може да го... Като дървета, така и да. Може да ги почистваш в общинската територия. Ти си кмет, твое е задължението да почистваш коритата на реките в регулация и 500 метра след язовирната стена. Коритото... По какъв начин да въздейства? Това са теории. Като промени коритото, действа в други разпоредби на закона. В този момент е тестия. Питай и Велислав, и тук всичките, които са наематели, дали не го знаят това. Питай и твоите наематели, които са били. Всичките това им се казват, почисти си корито на 500 метра. Нема на един да му най-казвам. При нас са частни гори на Нито. Как да пипам? 500 метра няма частна гора, къде да пипам? Така са го дали. Така са го дали. Стария ми кмет в селото изреза хубавата гора, ако някакво гора хвърнала в дула. Това вече друг въпрос. И как, горските снимаха, няма си ни една. И това ми е вика земята. Не познавам техните закони. Тук в България... И бяха горските? Тук при нас много се спекулира с... И вика станала грешка. Но грешка, но той изреза хубавите дървета. Това са законовите установки. Искам да видя кой горски ще напише, че в 500 метровата зона забранено да се почистиш коритото. И да ти напише забраняване, я го донеси в областна администрация, в общинска администрация, на всеки да го донеси. Или да го глоби това. Ами те от мета има право. Не, ако го почисти... Няма, той няма го глоби, той няма да даде да сече. Ама как? Няма да глоби. Е, така са нахвърлени. Някой друг да пита нещо. Така. Това, което от нас зависи, ние ще го направим, т.е. слушат тук всичките, които се изказаха. Най-важното е да се направят комисии, които да минат по проблемите или да съставят протоколи за състоянието и предписание, че какво трябва да се направи тук нататък. По-наскоре трябва да става, защото това не търпи отлагане. Това трябва да се оправя, да се възстановява. Това зависи от общинските кметове и от областна администрация, от никой друг. Само те имат право да правят такива комисии. Постоянно дават да живеят, това не може да чакат. Другата идея, че комисарка Кристалина Георгиева каза, че Европа чака да ни пуснат пари, но няма кой да ги поиска. Затова да видим дали Европа, ако ние си свършим работата и поискаме, ще ни даде нещо. Или да си ходим при пияниците в Русия. Защото иначе само внасяме в Европейския съюз, държавата внася нещо, фондове не са отворени, програми по рибарство и аквакултури, новия период не са отворени, не се знае кога се отворят. Или пък да имаме пак някакви приоритети за тия неща, изговорите се на Западна България да кандидатстват. Защото всеки един от нас, веднъж когато го е наел един обект, е инвестирал. Сега 60-70 килограма риба да ти излезат през водата, не мога да си позволя, ако се инвестирам втори път. От тук е идеята да видим Европа мисли ли за нас, най-западналия край,
Верния. И да видим какво се случва. Ние за това сме се събрали. Бъдете убеден, че каквото зависи от нас, ние ще го направим. Иначе, да спираме с питащо. Иначе, с хвастта си ние си ядем и да си пиеме това нещо, се разбира. Добре. Ако няма други въпроси и изказвания, ние закриваме днешната среща.